I tak czułem, że będzie miał paręś, to szpionka. Nie, izgo, no imić izgo. I ne sanem, ben sedem na salona. I vedem duhi, ja sam majka ti. Ja sam Varangari, ja sam majka ti. Ja sam imam Vedeširi, dat za ljubice. Odjak mora to da bicu. Tebe ti izgubiš, ja te ne idem. Idem, kaže nešto. Šta će kažem, idem. Nemam da kažem. Znači da je den vidio. Čim se na zadnje, zadnje gore, već ne budemo nazad. Tako. Videli? Već ne budemo nazad gore. Ja sam Faranka. I šta Faranki be sidi? Ne, Faranka, ko je država te? Egipete? Faranka. Vidite, pa uvjerili se, ljubtili se, znači. Egipten. I kakva mene, kakve golgod ja sam prirodena na toj svecima. Kaži na koji svet, koliko sam prirodena žena majke, najprvo majku Faranka. A posle. Najprvo da treba da je Faranka. Daj more. Faranka. Daj na mene. Daj na mene. Ko je? E što? Da što biste? Što? Kako? Što da ne znaš? Da si to работа, бе. Da si vaša работа, сега да просто под гората, защото да не знаš. Що? И тази е това работа. Айде. Боже! Него е Георгиев, що да не съм и Павло да не съм. Но ще знам, аз ще ги нещо си има вид църква да. Аз ще карам когато ще приема. Няма да не се става работа. И така ми да работя дълги животи. За мен това трябва я да дам на книга да напишат, да прочеташ, да това и главата да те свърте. Това като умре мъжа ми. Аз съм сама. Отиде до Самоков. Молих сестрите да ме вземат да се останам към Игерка. Кажаха, ние те обичаме и те искаме. Не те искаме за народа. Не ме иска. Ойдей го върчеш. Ботевградско. Там има Лугински манастир. Молиди. Кажаха, трябва да не дадат пушки и пистоли, да те макота те са при нас. Отидех къде дека беше, къде на манастир, и там съм молих, и там не ми искат. И накрая ми вика един глас, иди напред на малка кишурка на рубите и си вземе там, и там ти си спокойно. Ама спокойно. И дойдех, молих войните, напред на саечка 2 на 2 и седнах по толкова години. Сега съм седнала 20 години. И така се чудели местото. Една църква са Търнина, друга църква са Пантале, друга църква Стапогородица, а тук Стафетка. А жива е Стафетка. Да. Жива е. Къде ти е чувство? Кажи си ти? Жива е. Да.
Sad kad kaže, като дойде, виждала слабичка, тънджичка, вито черно и босичка. Оти боса, защото трябва да срада тия крака на тази земя. Босичка. Виждам ли иде? И кажа, она и това е та черта. Съдим всякът със свете, мене е света да падна в транс, утре ако влезам. Ако падна да почна да говоря, тогава никой не искам да